मेरा मन लाजे गुरु दर्शन ताई विलंब करे चातिक की आई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! Ние сме се събрали на сбирката на школа Валкирия във Варна и се намираме на един уникален плаж и времето е с нас. Вижте каква уникална гледка, не мога да не я запиша и съответно може да има вълни, обаче интересното е, че няма вятър и просто всичко е с нас. Днес ще направим един много интересен ритуал, който е старобългарски и ще бъде за възраждане на българската генетика, на българския род, на българските таланти, на силата на българския род. И тъй като гледаме морето, и то не е случайно не кое да е море, а Черно море, и не е случайно този ритуал се провежда точно тук. Защото това е началото на всичко. Българите, това е най-древният народ. Ние сме древните атланти, потомците на древните атланти. И Атлантида се намира не някъде другаде, точно в дълбините на нашето Черно море. И тъй като тук е приключило всичко от старата цивилизация, сега на нас ни дават възможност да възродим от начало новата цивилизация на Златния век, който стартира вече официално. И сега ще има подем на всички славянски народи, на всички арийски народи. И като цяло отново българите, българския род ще застане начело, както е бил винаги. И не случайно баба Ванга каза, че Русия е тялото, а България е душата. Ние сме най-сакралната точка на планетата. Ние сме единственото парче земя, на което се намират всички сезони. Има абсолютно всичко. Морета, Балкани, езера, реки, абсолютно всичко. Не е случайно тук в недрата на България се намира Ноевия ковчег и началото на цялата цивилизация. И днес ще използваме активацията на всички кодове, тъй като ние българите сме наказан народ, били сме велик народ, но сме се самозабравили и сме първите предатели, които са започнали да работят с силите на злото и сме се опитали да покорим Земята, нали, цялата планета, и заради нас Атлантида е потънала. И след това нас са ни наказали. Затова имаме толкова робства, толкова мъки и толкова невзгоди, толкова мачкане и толкова геноцид върху нашия народ. Но въпреки всичко не са ни дали да изчезнем и ние ще прибъдем. И точно сега ние ще се възродим и отново България ще стане най-китното и най-процветяващото място на планетата, като сега в момента започва възраждането точно на златните гени на българската аристокрация. И тези родове, които са пропаднали, в момента се възраждат и това са нашите звездни мисии. За това чистим, за това се борим и ще победим. И България, естествено, както и ние, отново ще застанем начело на планетата и на всички народи. Не случайно за това при нас се раждат най-талантливите хора и един вид от нас зависи всичко, колкото и нескромно да звучи. Този ритуал, който ще направим днес, ще ви разтърси из основи.
Предупреждавам, че е доста тежък. Затова на този ден ще направим само един, за да може да имаме силите и утре да работим и да записваме ритуали, тъй като това ще бъде разтърсване на генетично ниво. И съответно този ритуал ще примахне всички шлаки, всички блокажи, всички негативни пластове енергия, които блокират българското самосъзнание, българския ген и възможностите и способностите, които се намират вътре във вас. За целта ще използваме българските руни, които успях да ги намеря в една руска школа при един българин, който е полуруснак, но неговата баба е съхранила такива стари книги и аз успях благодарение на него да взема тези неща за нас. Ето това представляват българските руни. Ние ги виждаме и на розетката на Плиска. И сега с тези руни ние ще започнем да активираме нашите структури, защото ние специално сме изградени по тях. Ние имаме 132 руни. И всяка руна си има наименование, което е на български. И аз ще ги активирам, като назовавам тяхните имена на български, както са ми ги предали. И така започваме. Призоваваме Висшия съд, висшите сили, Кармичния съвет, съвета на 12-те, всички богове, богини, всички родови хранители. Призовавам Деметра, това е енергоинформационната библиотека на Земята, защото в Деметра се пазят костите на нашите предци, там са всички спомени, всичката информация, която се отнася за нашата планета. Призовавам Висшия съд, Инквизицията, Божественото и Дяволическото дърво да влязат в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, моят род, техния род и в корените и първоизточниците на българския народ. И плащаме за това изцеление, естествено, не безплатно. Плащаме за това изцеление с враговете на езотерична школа Валкирия, враговете на канала Веда Моран Одина, враговете на моята магична практика, моите лични врагове, враговете на сина ми, на мъжа ми, на майка ми, на семейството и на рода ми, враговете на всички ученици от школа Валкирия, враговете на всички верни последователи на канала Веда Моран Одина, враговете на всички, които участват в матричното изцеление, враговете на всички, които ме слушат, техните близки, техните семейства, техният род, както и всички врагове и предатели на българския народ. Платено, истина, заклето. И призоваваме първосъздателите, духовите хранители, началото на всички начала, Бог род и всички наши древни предци, всички наши светли и славни богове да слязат и да ни изпълнят и да активират нашата генетика и нашите структури. Нашите тела, специално българските, но както и тези, които са от бялата раса, защото ние сме имали страшно много писмености и ще направим поредица от активации с различните писмености, които сме имали, като славяно-арии, и ще активираме всички свои структури, ще отворим матрицата на съдбата и ще излезем на едно ново ниво, като ще възстановим отново силата и възможностите, които са носили нашите предци, всичките знания, които ще се придадат и ще се възродят в нас, а ние ще ги усъвършенстваме. И така стартираме. Тъй като пяска е малко бял, може да не се вижда хубаво, но аз ще ги рисувам
и ще ги чертая и ще ги назовавам. Постоянство, заземление активирам. Четирите стихии стабилизирам. Изцелявам от яд, болка и негатив. Отварям всички пътища. Активирам откат и бумеранг на враговете и всички негатив отлита там, откъдето е дошъл. Безвъзвратно и завинаги. Активираме получаването на добри вести и на победа. Активирам потоците на изобилие и получаването на бързи и лесни пари по най-безопасните и бързи за нас начини. Активирам финансите, активирам успеха и благополучието, активирам успешните промени в нашия живот. Активирам бързото получаване на финанси, работа и материални блага. Унищожавам всички планове и негативни въздействия, които са направили нашите врагове срещу нас, срещу българския род и българския народ, и ги връщаме обратно. Закрепям всичко. Закрепям. И активирам всички светилища на българските земи и събуждам всички духове, пазители, хранители, влъхви, колобри и всички свещени места и силата на цялата земя, българската, активирам. Активирам връщането на всички дългове, които имаме ние, както и всичко, което са откраднали от българския род и българския народ, и го връщам обратно по направление. Активирам събуждането на съзнанието на българския род и българския народ и примахвам всички мороки, всички програми и въздействия, които го държат в заблуда и подчинение и изкривяват реалността на българския човек. Истина. Активирам изцелението и разбивам всички негативни програми. Разбивам ги и ги превръщам в прах. Връщам обратно, активирам откат, активирам обратка и застопорявам и защитавам съзнанието на българския народ и на българския човек. Унищожавам всички блоки, всички блокажи и всякакво изкривяване на реалността унищожавам. Всичко, което пречи на българския род и българския народ да се възроди, да се възцари и да прибъде.
Активирам доброто и любовта и радостта. Унищожавам всичко, което блокира, всичко, което заключва силата, съзнанието, благата на българския човек, на българския род и българския народ. И всичко, което му пречи да се освободи, да се събуди, да смъкне вековните вериги на робството. Унищожавам всички негативни въздействия на подчинение, зомбиране и въздействие за унищожение на българския род и българския народ. Унищожавам всички мороки. Унищожавам ги. Намират се и се превръщат в прах. Разсейват се и събираме пътищата на българския народ, за да прибъде. Възстановяваме българската кръв, българския ген. Настройваме всички енергии, които са на радост. Радост, благополучие, просперитет, любов, взаимно уважение. Активирам стрелите на боговете и разбивам всички блокажи и всичко, което е поставено като черномагична защита и пречи на българския род, на българския човек и българския народ да се пречисти. Поставям защита. Поставям защита и създавам лабиринт, който да обърква и да унищожава врага и да го води в друга посока. Активирам успешното обединение на българите. Активирам възраждането на българския народ и възстановяването на родовите, семейните и любовните отношения. Възстановявам чистотата на кръвта. Възстановявам я. Унищожавам всичко, което пречи на величието на българския народ отново да се възцари и да се възроди. Примахвам блато. И активирам излизането на българския народ от програмите на бедност, мъки и страдания. Активирам имуществото, вярата и благополучието, постоянството. Постоянството и заземлението активирам. Активирам активацията на магичните способности, които притежава българският човек, българския род и българския народ, като активирам изцелението на този род от зли сили. И активирам изкупването и унищожаването на кармата на българския народ. Активирам нейното изгаряне и освобождаването на българския човек, на българския род и българския народ
от вековната карма, която е натрупал заради предателството си. Дойде време да бъде подмилван. Активирам постоянство и заземление на българския род и възстановяване на неговите корени. Възстановявам връзките на всеки един човек от българския род и българския народ с висшите сили и изграждам защитна стена върху България. Активирам силата на българските предци, на българските хранители и пазители и отварям вратите на злото, които да унищожат враговете и предателите на българския народ и да ни освободят от тях. Активирам защита и обратка при атаки на врага. Активирам благополучието и просперитета и възстановяването на благата и силата на българския род. Възстановявам връзките на българския народ и българския човек и българския род с висшите сили, с земята и всички блага, както и с източника на живота. И активирам слива на всичкия негатив върху врагове от българския род и българския народ, върху враговете на българския род и българския народ и техните потомци, техните земи и техните съюзници. Слив на всичкия негатив върху нашите врагове. И ние се освобождаваме от всевъзможен негатив, кармичен, родов, семейен, от негатив, който ни държи в подчинение, бедност и разорение, както болести и унищожение. Освобождаваме се. Останалия негатив го даряваме за трансформация в положителна енергия и служи като откуп за изцелението и възраждането на българския род и българския народ. Унищожаваме всички планове на нашите врагове. Като всички тези руни ще ги изучаваме в школата, те са много силни. Освобождаваме и упокояваме всички неупокоени души, които се намират на територията на България, както и на всички българи, които се намират по света. Както и активираме освобождаването и изцеляването на всички неупокоени души, които са от бялата раса и всички други души, които решат да се присъединят към нас. Примахваме всички сълзи, печал, депресия, робство, работа. Активирам обновление. Поставям защита от негатив, от всевъзможен негатив, от психичен негатив, от психични въздействия, от харп въздействия, както и унищожавам всички енергии, които са във вреда на българския народ и нашите бъдещи поколения. Възраждаме и ги защитаваме, активираме изцелението на българския човек, българския род и българския народ от вредни навици. Изкореняваме ги от корен и възстановяваме семейното щастие, благополучието и просперитета на българския народ. Фамилията, благополучието, уважението, разбирателството, братството, обединението. Възстановяваме.
Активираме ума и развитието, интелекта, живота, плодородието и продължението на българския народ и българския род в благополучие, любов и просперитет и слава. Сега и вовеки. Поставям в момента защити, които ще унищожават всички, които посегнат върху България, върху нейните земи, върху нейните блага, българските деца, както и чрез всевъзможни ваксини, лекарства и други геноцидни действия, които се извършват върху българския род и българския народ, като ги унищожаваме и неутрализираме. И всичко, което правят срещу нас, го обръщаме против тях, така че те да се самоунищожат. Поставяме защита и всяко посегателство върху българската земя, българския род и българския народ се наказва със смърт. Може по време на този ритуал да се изплотите, да ви примале, да ви приуше, може да ви се приспи, може да почервенеете, може да се халцукате, може да ви се пригади. Поставям защитите. С жестока, агресивна защита. Поставям всички духове, пазители на България в защита на българския род, българския народ и българските земи. И е правен и пробиваема. И всеки, който дръзне България и българския народ да разруши, се наказва със смърт на него и на неговия род. Сега и вовинаги и во веки веков. И затваряме защитата. Каналите ще работят до пълното изпълнение на поставените при тях задача, без вреда на мен, моите близки, моето семейство, мой род, както и без вреда на всички от школа Валкирия, всички от канала Веда Морана Оди, на всички от матричното изцеление, както и всички, които присъстват тук и ме слушат. Българския род и българския народ, нашето имущество, нашето здраве, психика, благополучие и нашите близки, родни и домашни любимци. Като тези по канали, които трябва, след като си свършат работата, ще се освободят с любов и благодарност, а останалите остават като непробиваема, много силна и агресивна защита. А потока на откупа на нашите врагове остава постоянен, като се появят нови, веднага влизат в този поток и се унищожават. И ги даваме като храна и откуп за българския род и българския народ. Истина заклето, благодаря. Този ритуал е хубаво да го гледате повече пъти, като може да преживеете след него депресии, емоционалност, плачене,
Тъй като българският народ е преживял много зверства, може да имате кошмари, може да имате спомени, да ви се активира родова регресия, тъй като човека има регресия, която е негова лична от минал живот, но има и родова регресия и може да има спомени за неща, които изобщо не са му се случвали, но са се случвали на неговите предци. И поради тази причина вие може да имате усещането, че са ви били, изнасилвали, убивали, преживяли сте мъка, загуба, траур, без нищо да ви се е случило, но това е от изцелението, защото всичката болка, която е закодирана в нашото ДНК, ще излезе и ще ни напусне. Някои от вас може да имат разстройство по връщане, световъртеж, болки в костите, ставите и мускулите, някой може да го изкара и с главоболие или като грипозно състояние, което ще отмине и това ще доведе до вдигане на ниво. Когато имате такава симптоматика, активирате контейнер номер 1, който сега активирам също, и сливате вътре всичкия негатив и всички странични действия и усещания, както и всички ваши проблеми в контейнер номер 1 за по-бързо изцеление. Може да го ползвате по всяко време. По принцип този ритуал е на школа Валкирия, но тъй като е важен, го споделяме с всички на канала. Пожелавам на всички много успехи и много любов, много успех и благополучие и да се възроди българския народ и да се събираме с добри новини и наше лично обединение и цел освобождение. Това беше от нас за сега. До нови срещи. Чао, чао!